Добре дошла в моят канал и сега ще отварям мистериозно лъпово. Мисля, че няма откъде да се избираме, така че няма да избираме. От ми се падне откъде се дърпа от тук. Аз си затварям очите, не гледам. Розовото ми се падна. А вътре има нещо. Вътре има нещо. Значи има карта. 3 карти. Ама това не е... Това не е синьо. Това е розово лъпово. Добре, не мога да ги схвана нещо. Да, хубаво. Хубаво. Друго яда да има в пакетчето. Карта, нещо. Няма. Добре, ето вижте какво ми се падна от пакетчето. До скоро!